Ами днес е хубав ден за Тракийски университет, защото ние честваме неговата 100 годишнина. Така че от тук нататък говорим за Тракийски университет на 100 години. И това е така, защото Аграрният факултет е най-възрастният факултет. Тази година той навършва 100 години и за нас наистина е чест и привилегия като университет да имаме такъв факултет като Аграрния факултет, който в продължение на 100 години подготвя кадри за аграрния сектор и не само това, ами винаги е бил лидер. И последните години можем да кажем, че е винаги на първо място в рейтинговата класация в сектор животновъдство, професионално направление животновъдство, с което ние се гордееме. И сега това е факултета, който е лидер и в трансформацията на целия сектор животновъдство и целия аграрен сектор в България с този проект, който стартира по Националната научна програма Интелигентно животновъдство, където Тракийски университет и Аграрния факултет са водещи, да извърши процеса на дигитализация в сектора. Тоест, роботизирани системи във всички сектори на животновъдството и на растениевъдството. Роботи за доене, за почистване, за хранене на животните, дронове за следение на здравния статус на животните, за следение на състоянието на пасищата, за тревостоя, наличието на паразити, кърлежи и така нататък. До сексиране на семена течност, до производство на ембриони, ембриотрансфер, т.е. иновативни неща, маркиране електронно на марките, следение на животните с сателити. Това, което трябва да се направи, което България е изостранала да го направи последните години, ние сме повели нещата и вярвам, че тук за 2-3 години ще успеем да обърнем целият аграрен сектор в България и ще го синхронизираме с аграрните сектори на другите западноевропейски страни, членове на Европейския съюз. И за мен наистина е чест и удоволствие днешния ден да приветствам и гостите, които сме поканили и аграрния факултет. И съм убеден, че по-доброто предстои за Аграрния факултет и следващи 100 години. Сигурно ще се радваме на още по-големи успехи и тия, които ще продължат след нас. Нашите професии са професии на бъдещето. От 2 години с господин ректора работим по нов начин. Нещата се случат, много пари се привличат в университета, в факултета. От нас се иска да работим. Да работим. И всичко това, което правим, да има наука с добавена стойност, наука, която да бъде и с трансфер към практиката.